Аз съм Християн Мръвков и се занимавам с кучета, т.е. хендлинг. Когато се води едно куче, тази порода най-често, главата винаги трябва да бъде фиксирана или по-често, т.е. когато едно куче се води, трябва първо да бъде грумирано, т.е. да бъде сресно и да бъде направено. Когато едно куче се води, хендлерът също трябва да е спокоен, защото ако той не е спокоен, самото куче също няма да бъде. То се изнервя, така че хендлерът трябва да е много спокоен при съдията. Примерно, когато съдията накара да правите някаква фигура, вие винаги трябва да сте с лице към съдията, т.е. кучето трябва винаги да е с лице към съдията. А когато то не е с лице към съдията, това се зачита за огромна грешка. Т.е. тогава вече се взимат точки и се дават вече тогава по места, т.е. първо, второ, трето. И това е за хендлинга, т.е. при всяка една порода е така. Нещо специфично за чао-чао? Когато се поставя в стойка, то може да се държи право, може да се клекне до него и да се фиксира главата. По-често, когато се кляка от него кученцето, тогава ще е мъничко. Фиксираш му главата и то трябва да седи, за да може да се види муцуната и всичко друго. Тоест при тях се дига горните устни, за да може да се види захапката на кучето и така. Според една от древните китайски легенди, в дните на сътворението на света, когато звездите заемали местата си по небосвода, на земята паднало малко парче от синьото небе. Тогава кучето Чао-Чао близнало късчето небе, а езикът му завинаги останал син. И до днес няма достоверно научно обяснение за тази много характерна особеност в екстериора на една наистина много древна порода, около която витаят безброй легенди и до днес остава сред големите загадки на изтока. Куче, в чиято кръв със сигурност има следи от ДНК на вълк и е доказано едно от най-древните. Попада в пета породна група, в която, както вече сме посочвали във време за губене, влизат кучета тип северни и шпицове, кучета тип примитиви. Примитив в случая означава много древен произход и съхранени генетични качества на прародителя на породата. Родина на Чао-Чао са далечните степи на Северен Китай и Монголия. Чистокръвната линия на породата е развивана в будистките манастири, които водили племенни книги с родословие на Чао-Чао. Освежаването на кръвните линии ставало с кръстосване на кучета, произведени от други будистки манастири. Днес за породата може да се каже, че е придобила повече декоративни функции и качествата й на ловно и бойно куче са отстъпили място на компаньона, но съвсем не за всеки. Взимайки в дома си това симпатично куче с лице на добродушно мече, е добре да знаете, че то подхожда на хора с силен характер, тъй като доминантният му нрав непременно ще се опита да отвоюва лидерското място във вашата семейна глутница. Да си купите Чао-Чао съвсем не означава, че сте станали негов стопанин. Чао-Чаото само избира стопанина си и решава дали да ви позволи да станете такъв. Аз съм Людмила Мръвкова, председател съм на новия клуб Чао-Чао в България. Кучето е италианско, казва се Джас Лавми Леони Империали. Мъничка е на 10 месеца едва. Още не е така обиграна в ринга, любопитна, обикаля наляво-надясно, но се представя добре. Какво е характерното при груминга на тази порода? Ами никак не е лесен груминга на тая порода, значи те са с подкосъм и основен косъм. Кучетата трябва да бъдат много добре изкъпани, грумирани, с няколко вида шампуан. Аз лично смествам няколко вида шампуан, съответно след това слагам балсами, спреове за разресване и така нататък. Издухвам много добре, изресвам цялото куче и тогава е готово. Това е часове наред и трябва доста сериозна подготовка. И особено когато се на изложба с няколко кучета, е много. Появата му на ринга има ли нещо специфично за породата Чао-Чао? Да, за разлика от другите кучета, Чао-Чао се представят да не тичат. В смисъл бавна походка, за да може да се види добре движението на кучето. Много хендлери не знаят това нещо и тичат с кучето, така изкривяват походката и не може да се види хубавата стойка на животното. Вие казахте, че това куче вече е спечелило нещо, макар и да е много малко. Да, тя стана взе ербоб, нали?
сега на специалката. Много съм очарована от нея. Много любвеобилно кученце. И иска да си играе с абсолютно всички кучета, което много не е присъщо за чао-чао, тъй като те са много недоверчива порода. Предполагам, видяхте другата ми кучка, че не позволява така всеки непознат да я пипне. Очаквате ли още да участвате в още рингове днес? Не, днеска няма, ще се починим, тъй като организацията на самата специалка не е много от силите и ще починим днеска.